Искам да сложим край на мандатното мислене при взимането на решения, да се оттърсим от мисълта, че всичко започва с нас. Преди нас не е бил никой. Напротив, преди нас е имало кметове. Някои свършили повече, някои свършили по-малко. Аз ще надграждам над това, което са постигнали до сегашните кметове, за да можем да оставим нещо след нас. Естествено, и след мен ще има други кандидати за кметове, и след мен ще има други кметове. Те ще продължат това, което аз върша в момента. Техните деца ще продължат това, което техните родители правят. Дългосрочността и усещането, че света не започва и не свършва с теб, е важно просто за да си вършим работата. Има много проекти, които изискват време, които технологично се нуждаят от години, за да бъдат докарани от точка А до финалната точка, но много бързо всеки един от тях ще започне да дава резултати. Хората ще започнат да усещат във всяка една инициатива, която приемаме, че с малко търпение, с мотивация, града във всеки един момент ще става по-добро, по-уютно, по-хубаво място за живеене. Хората много бързо ще достигнат до усещането, че нещата се случват, че има избрана посока, че има план и че е ясно в следващите 10 години какво искаме да правим. В този смисъл всички инициативи и сегашно на общината, които са добри, ще бъдат продължени и ние ще надстрояваме над това, което вече се прави.